важни за всички европейски граждани. В тази връзка писмото на комисаря Рединг и още двама комисари за искането за ограничаване правото на движение ще бъде ли разглеждано? Какво очаквате да бъде решение по него? Не очаквам съвет вътрешни работи утре да взима каквито е било решение по този въпрос. Става дума за писмото на четирима министри до комисията за това да се преразглеждат правилата за свободно движение на хора във връзка с някои злоупотреби с тях. Категоричното ми мнение е, че свободното движение на хора е освен една от основните четири свободи, с които Европейския съюз много се гордее. В днешния момент на икономическа криза е много важен инструмент за това да се възстанови растежа и работните места. Тъй като това е начинът именно европейските работодатели да намират подходяща работна сила и европейските граждани намират най-подходяща за тях работа. Така че това е нещо, което категорично България не е съгласна да бъде преразглеждано и също така има документи на Европейската комисия в подкрепа на това, че свободното движение на хора е един от основните инструменти за борба с икономическата криза. Една от интересните, поне за мен, точки в днешния ви дневен ред е свързана с бъдеща директива за измамите с средства от евробюджета, която се предвижда да въведе общи дефиниции, общи минимални санкции и така нататък. Как очаквате да се движи тази директива във времето и как ще засегне нашата съдебна система и нашия наказателен кодекс? Така е. Действително, директивата е много важна. Отново във връзка и с икономическата криза, тъй като европейските средства трябва да бъдат опазвани от всякакъв вид измами и злоупотреби. Благодаря ви. Така че България от своя страна е за тази директива. Позицията на правителството, че подкрепяме директивата, тъй като тя наистина въвежда най-яснота в това, както в вида на санкциите, говорим за лишаване от свобода, така и върху размера на санкциите за този вид деяния. Повечето държави членки са също позитивно настроени. Ще има нужда от още малко време да се придвижи окончателно проекта. Един въпрос е за Вечния съвет. Как очаквате кризните събития в България да се отразят върху следващия доклад за механизъм на правосъдие и вътрешни работи? Има предвид съмнението за изборни измами. По време на съвет много бих се радвала да обсъждаме наистина темите от съвета, когато сме всички тук. Аз с колегите ви в София обстойно в последните 10 дена съм обсъдила повечето теми в моя ресор, но така или иначе аз отговарям на въпроси винаги, които ми се задават от ваши колеги. Знаете, че механизмът се състои от 6 показателя, знаете, че мониторинга по него е съвсем редовен, знаете, че имаме доклад в края на годината, който е с така увеличен срок за, ако мога така да кажа, за нашата страна да представи постижения и резултати. Така че аз съм убедена, че този 18-месечен срок, който беше даден на България, ще бъде оползотворен от нас по най-добрия начин, за да постигне максимални резултати и също така всичко, което се е случило по време на тези 18 месеца, ще бъде както винаги адекватно и безпристрастно оценено от комисията. Това мога да кажа за сега. Какви са вашите очаквания? Първи въпрос извън дневния ред днес на изработване на колегите. Какви са вашите очаквания за бъдещето на механизма в периода на мандата на това ново правителство? Това е цял 4 годишен. Предвиждате ли, че можем да очакваме механизма да отпадне или да се видоизменя? Ясно е, че механизма ще действа до тогава, докато бъдат изпълнени и 6-те показателя, които се наблюдават. Надявам се и вярвам, че правителството, аз включително се ангажирам в мое лице, да направим всичко възможно, така че да покажем резултати, които да дадат основание в някакъв период от време, тези показатели да бъдат счетени за изпълнени и съответно механизма прекратен. Добре. Много мерси. Много мерси за уточнението в началото.